Здравейте на всички! Много ми е приятно. Казвам се Галина Стоилова и съм изключително щастлива, че съм част от тази коледна приказка, която осъществиха Цвети и Борко. Много благодаря за поканата. Да се представя, да кажа няколко думи за себе си. Както казах, казвам се Галина, аз се занимавам с психология и през последните години така голяма страст ми е профилирането или личностното профилиране. Това ни е темата днес, която ще си говорим за различните психологически типажи, които съм ви приготвила да ви покажа по един малко по-различен начин. Защо това е много интересна тема за мен и въобще за обществото от доста древни времена, така да се каже. Едно от много така значимите теми за човека е бил да разпознава себе си и хората, с които съответно се среща по пътя си. Назад във времето са се справили по различни начини, като са откривали сходства между характера, поведението и действието в един човек с обкръжаващата среда, дали било то чрез животни да се оприличават или пък чрез растения, зависимост от това в каква среда се намират хората. Но това е било нещо, което е представлявало голям интерес за тях. Защо е много интересно за един човек да може да разграничава хората около себе си или съответно да познава малко повече и себе си? Това е с една така много голяма цел, за да се подобри взаимодействието между различните хора, познавайки другият отсреща какъв типаж е, а съответно познавайки и себе си. Това знание може да ни помогне, за да можем по-добре и по-ефективно да взаимодействаме между себе си и да предотвратим нежелани конфликти, състояния и така нататък. Реших днес да разгледаме тази тема, която е в контекста на родители и деца. Темата смятам, че е много актуална и може да се разглежда не само от позицията аз като родител, но и аз като дете. Обичам да представям това като един аналог, примерно ако влезе човек в пробна, дамите обичаме много да влизаме в пробни, в магазини и така нататък. Съответно, влизайки в една пробна, вътре вместо стени да имаме огледала. По този начин можем да се огледаме от различни ъгли и да прецениме как ни стои дадена дреха. По същия начин, когато разглеждаме тази тема, която е свързана с родители и деца, ние можем да я разглеждаме както от позицията на дете, когато ние сме били малки, какъв тип са нашите родители, съответно какво сме си взели с тях, какви предизвикателства сме имали и съответно да видим какъв тип родители сме ние и какви са нашите деца, какви са предизвикателствата пред нас. Тоест да ги прочупим през двете призми, за да можем да се огледаме от всички страни. Доста се чудих по какъв начин да разгледаме тази тема. Има изключително много вече знания, които могат да дадат различна информация, дали било през езотериката, през астрология, през human design и така нататък, дали било през призмата на чиста психология с видовите темпераменти. В интерес на истината няма кой знае какво значение по коя школа или по какъв начин съответно биха могла една информация да бъде представена. Важното есенцията е в това човек да си вземе това, от което има нужда в момента и да види по какъв начин би могъл да използва тази информация. Днес аз реших да ви представя различните типажи според стихиите. Защо стихиите? Защото аз изключително много обожавам природата. Моят съпруг е планинар и прекарваме много дълги дни в гори, планини и така нататък. И съответно, наблюдавайки
различните прояви, дали било на водата, на въздуха, на скалите около мен и така нататък. Това е нещо, което смятам, че доста добре би могло да се асоциира с нещата, които ще се говорим днес. Така че моят избор е да представим различните типажи на хора посредством стихии. Не само за това. Другата причина, поради която реших това да бъде моят избор, е една анимация, която наскоро гледахме с моите деца и съответно се оказа, че в днешно време има доста хубави анимации, които могат да й позволяват както на родителя да си вземе много информация, но и по такъв начин детето също да я възприеме. Наскоро ми попадна тази въпросна анимация, която се казва Стихиите. Там доста голяма дълбочина разглеждат стихията за водата и огъня, но когато минем от тук, съответно отново ще ви подсети за тази анимация и горещо препоръчвам да я гледате заедно с вашите деца, след като свърши днес лекцията. И сега ще помоля само да качим презентацията, за да мога вече да благодаря. Аз тук дали мога да я направя на голям екран. Чудесно. Благодаря ти много за съдействието, Цвети. Така, темата, по която ще говорим днес, както казахме, е различните типажи и съответно взаимодействието между родители и деца. Преди да започнем да разглеждаме като отделни проявления в едното и в другото, ще започнем с няколко думи да си говорим за съответните характеристики на всяка една стихия. Първата е огън, с която ще стартираме. Много обичам, когато си говорим за дадена стихия, то съответно да си я представяме на живо. Гледайки един огън, първото нещо, което би могло да хрумне в главата на човек, това е, че огънят е жив. Той е жив, искри, пламти, има много живот и енергия и сила в него. Съответно, тук ще наблегнем в различни понятия, тъй като всяка една характеристика се съотнася, говорим към търсим един баланс, тъй като когато имаме крайност в дадено поведение или крайност в изявата на дадена характеристика, съответно бихме могли да имаме или добро, или съответно отрицателен резултат. По принцип няма добри и лоши страни. Така ми е доста интересно това как много хора обичат да задават този въпрос. Кажете ми 5 ваши силни страни или 5 ваши слаби страни. Истината е, че ако си представим една хоризонтала, дадено качество на човек се нанася на цялата една хоризонтала, съответно в зависимост от степента, която използваме, или силата, или момента, в който използваме, то може да се каже, че не е добро или е достатъчно добро. Какво имам предвид? Можем да си представим, примерно, подправките за хранене. Ако да вземем подправката ванилия. Ако ползваме ванилията да си направим торта, бихме могли да кажем, че това е една много силна съставка, която ще допринесе до по-добър аромат и по-добър вкус и така нататък, което ще направи една положителна подправка, нали така? Ако обаче използваме ванилията в шопската салата, това няма да бъде много добър избор, защото няма да е там подходящото място за използването и тогава бихме могли да кажем, че това е една отрицателна подправка. Но всъщност подправката си е такава каквато е. А зависимо от степента, силата и подходящото време, което ви използваме, могат да я направят добра или не чак толкова добра или неподходяща. По същия начин и за характеристиките. Когато говорим за характеристики, ние ги слагаме на една права. Когато казваме, че огънят е жив, активен, той е динамичен и е нещо, което се изразява в човек като действие, ако имаме използването му в неподходящо време или в неподходящо количество, съответно от друга страна това би могло да доведе до импулсивност в характера или предприемане на действия, които в момента не са уместни. Също така в проявата на тази стихия имаме хора, които са
уверени, самоуверени, но ако съответно се прекалява или не се поставя на място тази самоувереност, можем да достигнем до показване на арогантност или по този начин да ни възприемат околния свят. Огънят също е, както казахме, динамичен. Когато говорим за динамичност, съответно имаме търсещ промяна, човек, който съответно не се задоволява с едно и също, предприема стъпки, инициира към някакви бъдещи промени и бъдещи действия. Съответно това отстрани, когато не се използва по подходящия начин, би могло да изглежда като човек е сякаш неспокоен, постоянно нещо трябва да се случва и което в една среда може да доведе до не толкова добра атмосфера. Също така, като специфика на тази характеристика, можем да кажем, че хората, които имат преобладаваща стихия огън, обичат много да дават насоки, да казват как трябва да стоят нещата, да подтикват или да инициират група от хора, които да ги вършат, но когато това нещо не е потърсено или не е направено по правилен начин, отстрани може да изглежда като доминантност или като човек, който се опитва да наложи своето мнение. Също така, друга характеристика е рискуващ човек, който обича риска, който обича да се конкурира с останалите, но в другата крайност, съответно, когато се прекалява с това или не се използва в подходящи ситуации, съответно може да се вижда човек, който е по-противопоставящ, който не иска да спазва правила и губи много бързо, лесно търпението си. Също така тези хора обичат бързината и са често много открити в комуникацията. Когато се прекали с това, съответно може, както казахме, това да води до едно нетърпение към другите хора, които не винаги съответно могат да реагират на база на тяхното бързо действие или до избухливост съответно в своя характер. Друго типичното нещо за огъня е просто когато можем да си гласираме по този начин, че огънят може много да ни стопли. Хората, които имат превес в тази стихия или отговарят на тези характеристики, съответно те са като огъня. Когато си около тях, те могат да те стоплят със своята емоция и така нататък. Но когато огънят се разгори и се разбушува, може да стигне до такава степен, че да те изгори, съответно да унищожи всичко, което е наоколо. Така че тук имаме една умереност, която трябва да се търси, или по-скоро едно осъзнаване на силата, която носят в себе си именно тези хора, защото те имат пълният потенциал да бъдат лидери, да инициират процеси, които да са за добро на всички останали, съответно с своята емоция да мотивират и вдъхновяват хората да вървят към по-добро, но също така, ако тази сила не е добре осъзната и съответно те са податливи на различни други по-негативни състояния, така да кажем, биха могли много лесно да изпаднат и в тази другата страна. Следващата стихия, която ще разгледаме и ще направя една кореспонденция с огъня, това е водата. Хората, които имат повече вода така да се каже, в характера си, съответно тук имаме много висока степен на чувствителност, много висока степен на емпатия. Това са хора, които много усещат. И тук да направя една разлика между емоционалност и чувствителност. Тъй като казахме, че хората, които имат повече огън, съответно те са много емоционални. Те са емоционални, но емоцията излиза от тях, и съответно те са склонни да зареждат другите хора. Какво означава това? Например, един актьор, актьорите по принцип по-често са много емоционални или пък певците, когато излязат на сцена и излязат в своята роля, те предават емоцията, която носят на публиката. Съответно публиката възприема тяхната игра, тяхната роля или пък тяхната песен и усеща това, което иска да каже като едно послание. И съответно емоционалността на огъня е нещо, което идва от тях и се предава на другите хора. Докато хората, които имат вода, те са чувствителни. Те са като една гъба, която попива усещанията, емоциите на другите хора, които са отвън. И съответно те могат за това и говорим за емпатия, т.е. те могат да усетят другия човек какво
изпитва в момента и да му съчувстват, докато при огъня той може да излее или да покаже емоцията, която носи в себе си. Именно това е голямата разлика между чувствителност и емоционалност. Съответно, едно от, както казахме, доста така ключовите характеристики на водата е именно емпатията и усещането. Много често те могат да са идеалистични, имат богато въображение в главата си, могат изключително добри артисти са, могат така да си правят различни сюжети и различни фантазии, които да си реализират по някакъв артистичен начин. Едно от ключовите неща, което като си помислиме за водата, е свойството да се адаптира или да се приспособява на различни атмосферни влияния. Например, водата, ако вън е много студен, тя може да замръзне, може да се превърне в лед, може да се превърне в пара, ако е много горещо, да се изпарява, може да бъде под формата на устрем в реката, която да пробива, съответно да си прави път в коритото, но също така може да бъде и спокойствие в едно езеро. Съответно, едно от най-силните качества, които се проявяват на хората със силна вода, това е адаптивността на външната среда и съответно да могат да се нагодят и да се приспособят към различни условия. Съответно, другото качество на водата, особено през последните години, което стана много актуално в света, е знанието, че водата има памет. Водата има памет, посредством това съответно ние можем да влияем на някакви неща, които са свързани с себе си, като убеждение или нещо друго, но водата като цяло, като психологически типаж, хората, които имат така засилени нива, съответно на тези характеристики, те имат памет, което означава, че дълго време носят нещата в себе си, които са се случили в миналото, много често много държат на семейството, съответно нещата, които също е доста актуална тема в последно време, родовата, така взаимосвързаност, нещата, които идват от рода, те много лесно унаследяват различни поведения и характери, тъй като, както казвам, те са като една гъба, която попива. Те си ги носят със себе си и съответно имат много силна връзка с рода и с народа като цяло. Съответно, те са много склонни да помагат, да разбират и са отворени към външната среда, което понякога това, ако отиде в друга крайност, съответно би било довело до едно поведение, в което прекалено много да се позволява, да се прекрачват различни лични емоционални граници и човек да влиза в ролята на саможертващ, който да покаже някаква всеотдайност към ближния човек. Водата също така, тук имаме дълбочина. Това е елемента, който може да стигне до подсъзнанието на човека, където може, когато се говорят някакви приказки, когато се има някакво взаимодействие между хората, съответно те търсят много близък контакт, не просто такива здравей, как си и някакви на повърхността думи и фрази, които да преминават. Водата търси дълбочина на взаимодействието и съответно на дискусиите и въобще на общуването, с което се случва между двама човека. Също, както казахме, въображение, доста обичат да стоят в свой свят, който сами се създават, което по някакъв начин това може да се в някаква крайност да отиде в отвеяност или да си измислят различни фантазии, утопии, в които да живеят. За разлика от водата, следващия типаж е въздуха. Той също много обича да си взаимодействат, точно както водата, но тук нещата стоят много бързо и на повърхността. Въздуха или хората, които имат така повече въздух или се оприличават с тази стихия, какво е най-общото? Въздухът е навсякъде. Той иска да проникне навсякъде, да знае всичко,
да общува с всеки, без да има някакви притеснения, а съответно много лесно влиза в комуникация, обича много да експериментира, обича динамиката, бързо да се случват нещата, да общува с най-различни хора, изключително много любопитни са като типажи, обичат хумора, общо взето лекото общуване. Нещата да минават по много лек начин, без излишни драми. Това тук, за разлика от водата, където водата, когато търси да си взаимодейства с някой друг, тя търси дълбочина и смисъл, докато във въздуха тук нещата стоят само на ниво ум. По принцип, повечето хора, които са в се оприличават на тази стихия, нещата, през които преминава като общуване, всичко е на ниво ум и мисъл, докато при водата нещата текат през сърцето, т.е. да имаме някаква емоционална свързаност. Тук обаче този въздушният пример, съответно, когато имаме много така краен типаж и би могъл отсреща да се възприеме като прекалената гъвкавост, прекаленото променяне на нещата бързо, да стигне до едно заключение, че човек е малко непостоянен. За хората, особено около тях, виждат, че обичат да експериментират, хващат едно, хващат друго и така нататък, бързо губим се интереса, искат нещо ново да опитат, което от друга страна създава малко трудности да се довърши едно нещо. Т.е. хваща се едно, да се изкарат до край, за да се види реално какъв е резултата. Съответно, доста лесничко така губят интерес към нещата, за да може да се насладят и да пробват нещо ново. Това, че обичат много да общуват с различни хора, понякога довежда до това, че общуването става на едно повърхностно ниво и е малко трудничко да влязат в някаква дълбочина или по-скоро не е нещо, което им е твърде приятно, така да кажем. Не обичат никак скандалите, налагането, съответно въздушните хора, те могат да изглеждат отстрани като конформисти, като хора, които ласкаят другия, които по някакъв начин дори изглеждат понякога и лицемерни, но това е с цел наистина най-вече избягване на конфликти и съответно това бързо препускане и смяна на човека, с когото общуват, или промяна на ситуацията. Също така те са изключително много любопитни, не се притесняват да задават въпроси, което понякога, особено ако насреща имаме воден типаж, това може да се зачете като прекрачване на някакви лични граници. Така че това са нещата, които е добре да се има предвид, особено ако човек има превес в този типаж. Земята е така доста също интересна стихия. Както виждате, всеки си има своите крайности. Земята може да асоциираме с една, примерно, твърда скала. Съответно, когато сме застанали на нея, ние усещаме стабилност под краката си. Не случайно казваме, нали, искам да усещам земята под краката си, т.е. да се чувствам стабилен. Едно от основните качества, това е упоритостта, стойността, ценността, която носи и е важна за този елемент, и това е като характеристика на човека да се чувства на мястото си. Както се казва, да се движи човек на мястото. Всъщност това най-често може да се каже за човек, който така се кореспондира с тази стихия. Те са обикновено много уравновесени, упоритост, практичност, отговорност за постигането на поемани ангажименти, някакви резултати, аналитичност, също така твърдост, което обаче това в някаква крайност води до серия от ограничения. Както можем да ги видим, когато сме упорити да постигнем дадена цел е едно, разбира се, без това не може, но когато виждаме, че тази цел че тези действия няма да ни донесат до необходимия резултат, има моменти, в които трябва да се направи промяна. И съответно, когато имаме вече проява на инатост, на липса на интуиция, трудна адаптация, това по-скоро би довело до
една статичност, тъй като, както знаем, най-сигурното нещо в този живот, това е промяната. И ако ние сме прекалено твърди и закотвени на едно място, както примерно една скала да се промени, това е изключително трудно нещо, не е невъзможно, разбира се, на база на различни атмосферни състояния би могла да се видоизмени, но това е с течение на изключително много години. И всъщност това, привнасяйки го в характера, можем да кажем, че те са толкова устойчиви, че понякога, когато се налага да се правят някакви промени, е малко по-трудна адаптацията. Малко по-трудно е да се направи тази промяна. Особено в днешни времена, когато говорим дали било за промяна на работа, дали било за промяна на бизнес или пък промяна на виждане, възприемане на някакви нови възгледи и гледни точки, съответно хората, които имат превес на тези характеристики, им е малко по-трудничко. Обмислят нещата добре, разглеждат ги през различни призма, но това, което съответно може, ако е твърде дълго, това ги прави малко бавни и особено при вземане на решение или пък предприемане на действие, което е в абсолютен противовес на огъня, което преди малко разгледахме. Те са ценители на материалните неща, което няма нищо лошо, съответно се придаде стойност на това, което наистина е нужно, но това, което трябва да се пази, е материализма, т.е. твърде много прилепчивост и желание да се струпват с различни материални неща. Спестовността, съответно да се спестяват тези материални блага, дали било под формата на пари или пък някакви други неща, които в някакъв момент да им донесат комфорт, съответно това може в някаква крайност да се превърне в стиснатост или трудно споделяне на материалните блага с другите хора. Иначе обичат да усъвършенстват и не са от най-разговорливия тип, съответно, което може да ги направи малко по-затворени пред очите на останалите хора. Съответно, през Земята едно от основните неща е темата за стабилността и тук е основно правило, когато говорим за стабилност, че целта на стабилността е човек да си изгради вътре в себе си. Много често обаче търсим стабилност, затрупвайки се с материални блага. Тоест, хората си мислят, че се чувстват стабилни, ако, примерно, банковата си сметка имат еди си какъв брой пари или пък в формата на имоти имат еди си какво. И съответно това ще им донесе нужната стабилност. Стабилността идва като умение вътрешно, което да ти даде сигурността, че независимо отвън какви промени биха могли да настъпят, съответно човек може да се справи с тях. Това е и увереност, но и стабилност. Съответно да остане една част непокътната и да знае кой е правия път и на къде би искал да тръгне. Защото от външните неща нямаме сигурност в тях. Съответно днеска може да имаме, утре може и да нямаме. Всичко се случва. Виждате в какви времена живеем, така че най-добрата инвестиция е съответно в изграждането на вътрешна стабилност, така че независимо какво отвън ни се предостави, ние да можем да реагираме, да се адаптираме на новата реалност и на новата среда. Понякога може да ви говоря малко в крайности, но това е само с идея, за да може по-добре да ви представя различните типажи, за да можете, наблюдавайки себе си и своите деца, съответно да можете да си намерите съответно към къде, кое е вашето и съответно какво можете да ползвате от това, от нещата, които сега си говориме и след това в вашето ежедневие. С няколко думи можем да го обобщим по този начин. Огънят е аз действам, въздухът е аз мисля, водата е аз чувствам, земята е аз притежавам. Това са основните неща, които се намират, можем да кажем, във всеки един човек, но под различна
под различно процентно съотношение, така да кажем. Би могло наистина в един човек да има превес само една стихия, би могло да има примерно две, обичайно е така, много редки случаи може да има баланс между учителите, нали, много рядко се случва някъде да има тотално отсъствие на която и да е стихия, но пак казвам, аз ще ви говоря по начин, по който съответно да можете да го използвате. Много често, така, когато съм си говорила с различни родители, тяхната идея е какво могат да направят за децата си. Всъщност в края на разговорите ни стигаме до заключението, че нещо, което може да направи родителя за своето дете е да работи върху себе си. Това е най-ценното, защото именно работейки върху себе си родителя, осъзнавайки своите лични качества, осъзнавайки моментите, в които има дисбаланси, някоя характеристика от позитивно е използва в по-негативно влияние, съответно осъзнавайки как това въздейства на останалите около себе си или на децата, съответно това е един от начините, върху които би могъл да помогне на детето, съответно да има по-щастливо действо или да намери правилния път за себеизразяване. Другото нещо, което ни дава много ценна тази информация е да приемем, че хората сме различни, да приемем, че това, че аз съм активен, жив, динамичен, не означава, че всички хора искат, търсят и могат да правят това. Хората сме различни, децата са ни различни, ние като родители, като партньори сме различни, нашите родители са били различни типажи и колкото повече имаме информация за това и можем да го идентифицираме помежду си, толкова по-лесно можем да работим върху изграждането на едни наистина добри, ефективни и подкрепящи взаимоотношения помежду си. Но първата стъпка е именно осъзнаването. Именно за това беше причината да се включа в Коледна искра, защото вярвам, че това е най-добрият подарък, който всеки човек може да си направи, е поне нещичко да осъзнае за себе си, да си вземе от тази лекция. И така, тук доста текст съм сложила, за да може, съжалявам за което нещо се е разместило сега, когато го качихме на този продукт, но аз ще си говориме. Ако имаме тук различни родител огън, ако имаме родител, който се идентифицира с тази стихия, съответно тук съм ви разположила, ако детето е в останалите 4 стихии, по какъв начин би могло да се случва това взаимодействие. Ако родителът е огън и детето е огън, вау, тук имаме една експлозия от емоции, от авторитети, от желание за изява и от страна на родителя, и от страна на детето. Съответно, ако имаме дете огън, бихме могли да се представим едно дете, което много често иска да пее, да танцува. Виж ме сега, мамо, виж как това правя, да прави всякакви неща, да привлече внимание. Той иска да бъде видяно, иска да бъде чуто, съответно иска да се чувства като голямо. Неща, които са от рода на ти си още малка, не можеш това, не можеш това, е нещо, което би доста така прочупило ентусиазма на детето. Всъщност огън е едно от най-силните неща. Това е волята, която има за инициативност, воля да се бори, да си вземе място, което смята, че му се полага. Когато имаме един родител огън, съответно той е също толкова силен играч, както детето и съответно тук трябва да се намери баланса, така че родителът да влезе в ролята на човек, който да вдъхновява и окрилява детето, а не да бъде по-големия авторитет, който да натиска на детето да бъде по-долу от него. Тоест тук и пак работим с осъзнаването на родителя за своята сила и какъв авторитет е пред детето, за да не му щупи, така да се каже, волята, което е много важно да му се позволява да има някаква самостоятелност на това дете и да се... Другото нещо, което е много обича огъня, да се чувства важен,
помагайки на другите хора. Така че ако има някакви неща, в които примерно е трудно детето да се убеди да ги направи, може да се помоли, да помогне, т.е. родител огън има същите толкова артистични заложби, както детето винаги може да влезе в една роля. Можеш ли да ми помогнеш с това и така нататък. Тези деца с най-голямо желание се включват да помагат, защото по този начин се чувстват могъщи, силни и съответно нещо, което могат да правят. Това, което е важно да се направи и да се вземе като комбинация, е да се учат взаимно на търпение. Взаимно на търпение, тъй като това дете е също като родителя нетърпеливо и не всяко предизвикателство изисква незабавна реакция. Тоест, тук може би броението до 10 преди да кажеш или да направиш нещо, съответно може да се практикува заедно родителя с детето. Много често, когато са еднотипни, те могат да се правят огледало и съответно и нещата, които родителя му е малко по-трудничко да възприеме в себе си или иска да озапти в себе си, съответно да го вижда в детето, така че пък заедно могат да ги правят тези неща. Когато детето е вода, тук вече нещата са малко по-сложни, тъй като децата, които са водни, както казахме, тук имаме много високи нива на чувствителност, на емпатия, малко по-бавничко действат, докато се нагодят емоционално в обстановката, малко повече изискват съответно някакво отношение или пък дълбочина на разговори и така нататък, което тук съответно огънен родител, когато бърза, няма това търпение, нали, имаме риск, в който нали, може да потисне това дете или пък да ни обърне толкова много внимание на страховете, които носят, тъй като, както казахме, водата има памет, съответно всякакви неща, като страхове, те се попиват от миналото и то си ги носи постоянно и когато има някакво предизвикателство, тези деца трябва да се учат съответно на това да виждат какво са постигнали, за да им даде това сила да се справяте сега, а не фокуса да стои само върху нещата, които не са успели да направят и съответно тези страхове да ги дърпат назад. Съответно, тук много е важно отново родителя да осъзнае своя авторитет, да видите, че това дете е малко по-различно като характер и съответно едно от нещата, които да се научи е малко повече на търпение, да изслушва и да уважава емоционалните нужди на детето, които най-вероятно са по-различни от тези на родителя и докато детето пък трябва да се научи да приема енергията на родителя като мотивираща, а не като застрашаваща. Тъй като когато имаме така по-авторитарно отношение, нали, водата е възможно да съответно да се сформират някакви комплекси и така нататък. Детето въздух, огън и въздух доста добре се взаимодейства. Знаете, че огъня, за да гори, му трябва въздуха да се взаимодейства. Съответно, въздушното дете е доста по-повърхността на нещата, лесничко се случват нещата с него. Това, което трябва огъня да знае, че въздушните деца обичат много свободата. Както казахме, те обичат да бързичко да преминават от тема в тема, нещо им е интересно днес, утре друго и така нататък. Това би могло да изглежда като непостоянство от страна на родителя огън. Съответно, това е нещо, което не бива толкова много да притеснява и акцента да изпада в това. Родителят просто трябва да се научи да цени любопитството и свободата на въздуха, докато детето трябва да усвои малко повече от дисциплината и конкретност от огъня. Тоест, това целеполагане и последване на целите могат да го правят заедно. Тук е много важно и е хубаво, както и при въздуха, така и при земята, съответно родителят да прави разни неща заедно със своето дете и моментите, където му е по-трудно да достигне до дадена цел, съответно вървейки с него, правейки нещата с него, да ги достигнат до резултат, за да види, че съответно си е струвало да се мине този път, за да може да бъде следващия път мотивирано само да го направи. Например, хваща едно лего, не може да го направи само, играй си там половин час, хвърля го, вече не му е интересно, трябва да прави нещо друго. Примерно родител огън може да седне,
чакай сега, дай да го разгледаме заедно, хайде сега, виж сега колко интересно ще стане, така, и заедно да го донаредят, за да може да види вече финалния резултат, да каже, ето ти се справи и така нататък. Тоест, тези моменти са наистина важни и тук обмен е много хубав, тъй като детето вдъхновява родителя с идеи, а пък съответно родителят вдъхновява детето, че може да направи нещата до край. Детето земя, земните деца, те са доста упорити. Това, което е по-интересно при тях, особено в първите години, че са малко по-бавни, имат нужда родителя също да бъде по-често при тях и да им помогне да им изгради навици и структура на ежедневието дори. Дори в първите години на образованието е хубаво родителя да бъде по-ангажиран и към учебния процес. Това не означава, че постоянно трябва да учи с тях, но поне в началото, докато се научат да влязат в някаква методика, в някаква структура, в която те сами вече да знаят и да имат стабилност, че това сработва и да знаят стъпка по стъпка какво трябва да правят. Имат нужда от повече време и това е много добър учител на родителите огън за търпение. Съответно, това е нещо, което трябва да се внимава. Земните деца също не обичат да бъдат притисквани, защото те така започват да се понекосват, ако прекалено много усетят натиск от страна на родителя и започват да се инатят. Няма пък това да се случи. В един момент се случва така, че детето е на земята, не иска да помръдне, родителя се спада в безизходица, защото не може да му каже, да го накара да стане, да направи каквото е нужно в момента. Така че тук е важно, пак казвам, огънят да осъзнае своята сила и да вдъхва авторитет, да вдъхва увереност и сила на детето, особено в първите години. Това е изключително важно. Малко ще се бързам, защото виждам, че напредваме с времето. Препоръките към родител огън. Имаме балансиране и осъзнаване на силата, която носи в себе си. Не всички деца могат да следват вашето бързо темпо и страст към действието, но се опитайте да се настроите спрямо нуждите на детето, т.е. да идентифицирате, особено ако са от по-бавните типове, особено ако са водни или земни. Съответно, тук има наистина необходимост за промяна на стратегията спрямо взаимодействието. Практикувайте търпение, да се намали импулсивността, на родителството изисква наистина време и постоянство. Добре, приемаме различията. Стихията е невероятно вдъхновяваща, но не на всеки може това да се кореспондира или да кликне. Съответно, това, което имаме предвид, ако сме родители с превес на тази стихия, е да осъзнаем своята сила, начина, по който въздействаме на детето, вече в зависимост от какъв типаж е, и да използваме нашата емоционална нагласа с това как да мотивираме и да вдъхновяваме към постигане на резултати, как да мотивираме и вдъхновяваме детето да извади най-добрия потенциал, който носи в себе си, а не да се опитваме да го направим като нас, което е вече осъзнаването на различията. Защото ако детето е земя, ако е примерно вода, то е чувствително, примерно то би могло да стане един чудесен психолог, защото има развита емпатия, може да усеща другите хора или пък може да бъде чудесно в социалните дейности или в някакви артистични заложби, ако има, но което въобще да е коренно различно в представите на един огнен родител за света, за целите, които може да постигне, към престижа, към това да си на върха, да управляваш екип и така нататък. Тоест това, което е важно за един знак, не е важно за другите хора. Тоест тук имаме осъзнаване именно на тези неща. И родител въздух, както казахме за въздушната стихия, тя е доста бърза. Общуването на повърхностно ниво, нещата много обичат да се сменят, да се променят. Съответно, ако родителът е въздух, а детето е огън, то пак имаме, както преди малко, доста така добра, бих казала, добро взаимодействие. Хубаво е да се правят неща заедно. Тук въздуха, понеже е много бърза, един от съветите е да изслушва, да
пита малко по-задълбочено, не просто как ти мина деня, да, добре, хубаво, дай ми еди си какво от хладилника и вече да се переключи на друга тема, а т.е. да се изслушва малко повече, да се пита какви идеи има, как наистина минаха нещата и така нататък. Понякога въздушният родител може да се почувства уморен от детето огън, което постоянно иска внимание, постоянно иска нещо да се прави, някакви действия да се правят, да се ходи на някакви места, да се гледа, да му се радват и така нататък. Няма наистина нищо лошо в това, тъй като той е доста по-силно като енергия и съответно хората, които са около него, ако са в по-друга позиция, няма нищо лошо в това да си дават почивка. Тоест за един уикенд някой друг да се погрижи, баба, дядо или мама и тати да си починат по някакъв начин. Така че ето почивките и усещането от нуждата на почивка на родителя е много важно, тъй като защо е важно? Защото не е важно времето, количеството прекарано с децата, а качеството. Това ми го беше казала и съм го запомнила, когато следвах психотерапия, позитивната психотерапия и бях родила съответно първото си дете и имахме един уикенд в месеца, 2 дни, в които прекарвахме в различни занимания и аз веднага след бях в майчинство, когато трябваше да отделя такъв един ден за такива неща и се чувствах много виновна, че трябваше да се оставя. Тогава ми казаха, не е важно количеството, а е важно качеството на прекараното време с детето. Тоест, дали си вкъщи 12 часа, а през тези 12 часа мещини, слушаш подкасти, бършиш прах и така нататък и се водиш само, че си вкъщи в детето, или ще седнеш концентрирано 1-2 часа, в които ще четете приказка, ще играете заедно, ще се говорите някакви неща, съответно дава много по-голяма стойност на взаимодействието и на общуването. И това е едно от нещата, които съответно трябва да се има предвид, когато сме в ситуацията на родител. Дете земя, тук казахме преди малко, че детето земя е малко по-бавничко, то не е толкова разговорливо, както въздуха. Тук е много важно в тези бързите стихии, както въздуха, да не тръгват да правят нещата вместо детето. Това, че по-бавно му трябва малко повече време да прави нещо, не означава, че родителя, добре, чакай, аз сега ще го направя. Редите пъзел, бавно реди пъзела, но с неговото си темпо и родител въздух да каже, чакай, сега ще помогна, чак на 2-3 и да му приключи пъзела и така. Тоест, да се внимава тук, да не се вземат съответно тези функциите, които са на детето. Също така въздушният родител да показва по-сериозно отношение към материалните ангажименти, тъй като земята е материална. Всичко, което говорим за материя, за покупки, придобивки или каквото може да се пипне, съответно се съотнася и това е изключително важно за детето. Тоест, ако нещо се обещае да се купи, да се отиде в събота отиваме в мола да ти купя еди си какво, понеже въздуха, т.е. много ангажименти, някой може да го задуха на друга вятъра, да каже, не мога тая събота, това тук може да се случи едно преживяване, едно запомняне во веки веков, ти ми обеща и ето аз не мога да ти имам доверие. Тоест тук е наистина така малко тънък момента, когато се говори особено за такива материални неща, които за детето са важни, съответно тук да не се изпускат тези моменти с преплитане с разни други задачи и други идеи. Родителят трябва да се постарае да осигури повече стабилност и рутина, а детето да може да се научи да бъде по-гъвкаво, отворено към промени. Тоест това е родителя, на което ще учи детето да бъде по-гъвкаво, както казахме, скалата, тя трудно се променя, адаптира. Тоест този синхрон може да бъде много добър между двете, но за тази цел, разбира се, по-големи осъзнатия родителя, той трябва да осигури съответно стабилността на детето и да умишлено да го учи на по-лесно приспособяване. Родител въздух, дете въздух, тук имаме еднотипност на стихиите, съответно това, което в така
крайен вариант, нали, да не се получи въздухарска история, така да се каже, т.е. да се лети като балонче в въздуха. Тук трябва да се работи двете страни, да се работят за дисциплина и практическите аспекти на живота, т.е. да все пак каквито идеи, каквито и нагласи, възгледи да има, съответно да има една стабилност под краката, да не се случи прекалено летение в облаците. И тук съответно пак имаме едно огледало, нещата, които са трудни обикновено за родителя, те ги виждат в детето, може да се дразнят за това, съответно могат, изграждайки ги в себе си, родителя целенасочено работейки върху това, помага и на детето. Родител въздух, дете вода. Тук имаме също много добро взаимодействие, в което родителя нали, привнася малко повече лекота в общуването и иначе така дълбоките води, които е емоции, емоционалност, които може да имат децата. Тук различията идват от това, че, както казахме, въздушните типове, те много леко и бързо преминават през нещата, докато водните много ги чувстват, дълбоко ги преживяват и понякога имат нужда от наистина по-дълбок разговор, в който да усетят, че родителът го е грижа и наистина го разбира какви неща носи в себе си. И тук идва предизвикателство за тези родители, които наистина трябва да отделят това време за стойностни и дълбоки разговори, за да могат да видят съответно как се чувства детето, от какво наистина има нужда и да спечели доверието му. Съответно тук доверието е много важно за водните деца да имат към родителя. Съответно тук е много важно това отделяне време и да се видят чувствата, емоциите, които носи в себе си. Нещо, което е много важно, тъй като въздушните хора те говорят някакви неща без много да ги мислят и приключват темата, преминават напред, докато водата помни. Водните деца помнят и начина, по който са казани, какви думи са използвани, след 2-3 месеца могат да го върнат като обратна връзка, нали, че това се казало и така нататък. Така че тук другото предизвикателство през въздушните родители е да внимават с думите, които използват. За тях може да са нищо и никакви думи, просто е така хвърлени и казани, но за водните деца това са неща, които могат много да ги наранят и да съответно да ги по някакъв начин да ги накарат да се чувстват зле, така да се каже. Препоръките към родител въздух е да слушат активно, т.е. това бързане, прескачане от тема в тема, съответно да дадат наистина възможност на отсрещната страна или на детето да каже това, което съответно иска да каже и да наблюдават детето. Съответно, не всичко е само думи, особено при водните знаци. Бъдете последователни, т.е. структурирани, окуражавайте индивидуалността. Това е също нещо, което може да го дадем като съвет на този тип родители. Родителите вода, обикновено те са много емоционални. Както казахме, те са много склонни към грижовност. Водата са тези, които пазят родовата памет, рода, семейството и общо взето в своите крайности такива родители обикновено стават прекалено много грижовни. И ако детето е огън, той иска свобода, иска движение, не иска да влиза в някакви драми, иска да прави разни неща. Съответно, ако родителите са тип вода, те стават доста грижовни, много покровителствени, което огъня това нещо не може да го търпи. Общо взето много бързо гледа да се изнесат от вкъщи, още като направят 18 и децата гледат да си поемат пътя, защото те искат да усещат своята самостоятелност. Съответно, че могат самостоятелно да вземат решения, че могат сами да действат. И това е едно от нещата, на които съответно родителя трябва да се научи да го пуска, съответно да направи баланс между грижите, да не са свръх много, които да потискат съответно импулсите за действие в огъня. Знаете, че огъня се гаси от вода най-вече.
Съответно, това тук е много, както водата изглежда да не е чак толкова силова и така нататък, тя водата си дълбае, тя се пробива камъни, пробива си скали с времето, капка по капка си се случват нещата. Така че при водата, водните родители, това е нещо, което съответно трябва да внимавате, да не угасят огъня в детето или от свръхгрижи, от свръх много притеснения, свръх много страхове, които носят, съответно тази воля, сила за живот и за иницииране, за правене разни неща да не бъде потисната. Децата земя, тук съответно малко по-интересно се случват нещата, тъй като земните представители не са много, много чувствителни, много емоционални и съответно малко може да им дойде в странност, когато родителът е прекалено емоционален, прекалено чувствителен, така че това, което като предизвикателство за родителя трябва да се научи да влиза в някаква структура, емоциите малко повече да се оберат и да се насочи към тази последователност и стабилност, която има нужда да усеща детето. Защото ако имаме един родител, който е прекалено чувствителен, съответно детето няма да може да усеща тази стабилна почва под краката си, от която съответно има нужда, особено този типаж. Така че родителят трябва да уважава нуждата на детето от предвидимост, докато детето трябва да се научи да приема емоционалната дълбочина на родителя. Това са пак един микс, който може да се направят хубаво взаимодействие. Дете вода. Съответно, тук имаме, както при огъня беше голям сблъсък, когато имаме прекалено много вода и от двете страни, съответно тук пък емоции и чувства могат да ни залеят и да ни отдавят. Съответно, страховете стават на ента степен, детето се страхува дали мама ще дойде да ме вземе от градината, мама пък се страхува, ще сваля ли на време да отида, т.е. всичко ескалира в някакъв момент и става двойно. Силна родова програма, тук трябва да се има предвид, че наистина нещата се унаследяват и ако родителя иска детето да бъде уверено, да вярва в себе си, в своите способности, съответно много добре трябва да се научи родителя сам как да озапти своите страхове, така че да не ги предаде на това дете, тъй като детето вода просто е като една гъба, всичко попива. Дори да не се говори, значи тук е много важно. Думите тук не са силното нещо. Думите силното са в детето въздух, където въздушната стихия. Там имат някакво значение думите, докато при водното не е така. Там имаме на ниво усещане. Какво имам предвид? Например, мама и татко са се скарали. Аз не съм ги чул да се карат, не съм видял да се карат, но влизам в стаята, влизам в кухнята на вечеря и усещам напрежението. Те не си говорят. Или пък стандартно подай ми солта, ето ти салатата и така. Няма скандали, няма викови, няма нищо пред детето, но детето усеща със цялото същество тази напрежението между тях. И попива като гъба това, което се случва. Така че това е много важно да се има предвид за водните деца и когато родител е воден, просто заедно трябва да се научат да се овладяват емоциите си и да се справят със света по по-практичен начин. Тоест, тук за емоциите много обичам и тук за водните особено е важно този израз. Корабът не потъва, когато е във водата. Корабът потъва, когато водата започне да влиза вътре. Тоест емоциите, когато вече почнат да влизат и стават прекалено много. И от всички страни, т.е. и отвънка, и отвътре слойки и става доста. Така че това е нещо, което работейки родители със себе си, помага и на детето. Дете и въздух, въздушните деца, казахме, че са малко по-бързичко минават през тези неща, не са толкова емоционални, колкото своите родители, така че просто трябва тук по-скоро родителите страдат в повечето случаи, тъй като въздушните деца те обичат приключенията, обичат да излизат навън, да имат много приятели, постоянно да променят средата си, много често такива деца, доста раничко също излизат от семейното гнездо и тук обикновено родителите страдат за това. Така че нещо, на което трябва да се научат е, че хората са различни и изразяват любовта си по различен начин.
И това, че детето ни живее по нашия начин или по нашите разбирания, не означава, че не ни обича или не ни цени като родители или нещо друго, а просто, че неговият начин да го прави е по-различен от нашия. Препоръки за родител, който се асоциира с водата, тази стихия. Тук трябва да се подсилят много границите, за да може да се види точно кой е родител и кой поставя границите, за това да бъдат ясни и съответно, нали, и устойчиви, неподатливи на различни емоционални състояния, да се уважава индивидуалността, да се балансират емоциите и да се опита да създаде сигурност. Подкрепата е наистина нещо, което може да се направи. Не е задължително подкрепата да е през грижите. Съответно, водата много често се асоциира с бабите, примерно да те нахраня, нали, да те облека или нещо от рода, нали, прекалените грижи. Не винаги това означава сигурност. Сигурност понякога означава това и състоянието, в което се намирам. Тоест да знам, че аз имам някакъв проблем и идвайки да си го кажа на родител вода, той няма да изпадне в някаква емоционална криза или нещо, което да, нали, супер много тревожно състояние, което да го притесни, а да съм сигурен, че човека насреща ще бъде мой родител, ще запази хладнокръвно състояние и съответно, нали, можем да дискутираме ситуацията и да намерим правилно решение. Нали, това е много важно. Много често се случва така, в моменти, в които децата имат проблем и не смеят да споделят или крият, за да не притесняват родителя. Защото, примерно, родителя е волен тип и съответно много ще се тревожи за тях, много ще се притеснява, а те не искат да причиняват това на родителите си. Така че имайте осъзнатост за това какъв тип поведение подавате към детето, дали в един момент съответно не че ви няма доверие, а по-скоро няма да се превърне то във ваш родител, който да ви щади, вместо, нали, вие да го подкрепите в дадена ситуация, да се окаже, че то крие от вас, за да не ви напрегне или да не ви, нали, причини някакъв емоционален дискомфорт. Така, родител земя. Тук имаме съответно много практичен за земен начин на възприемане на живота. Съответно всичко тук е логика, цифри, аналитика. Общо взето на земните представители ме доста трудничко въобще да боравя със своята чувствителност, емоционалност, да я изразяват, първо да я осъзнаят, а после да я изразят. И това така по някакъв начин доста пречи на доброто взаимодействие, особено в семейна среда. Обикновено земните типове много добре се позиционират в социална среда, т.е. в обществото, на различни позиции, съответно сред колеги, след приятели, особено в службата, тъй като са доста отговорни, много дисциплинирано постигане на някакви резултати, но понякога семейните отношения, особено пък тези, които са свързани с децата, доста понакуцват, тъй като им е много трудно да направят някакъв чувствителен такъв емоционален контакт. Това е нещо, което като цяло е добре да се има в предвид, да не се изпада, нали, в тази крайност. Съответно, когато имаме дете огън, другото нещо, което може огънят съответно да се изгаси, това е с пръст. По-слаб момент, но все пак е същото. Земята като огън е по-авторитарна, по-силната стихия, така да се каже, която дава усещането за някаква сигурност. И тук целта всъщност на земните такива представители, родители е да станат опора на детето, всъщност да стана тази стабилност, да им дадат едно усещане за света, че те могат да се справят. Земните родители много обичат да дават съвети, много обичат да получават и това малко става като конфликт с детето огън, тъй като няма по-дразнещо нещо, примерно за едно дете, което иска да се утвърди като можещо, като волево, като силно, някой отгоре постоянно да му сипе сол и да му
му казва как правилно и неправилно трябва да прави нещата. Съответно, те са и малко по-склонни да виждат по-черните краски, съответно, нали, какво не се е получило, а не да похвалят. Така че тук земните родители имат едно предизвикателство пред себе си. Първо, да изградят начин на мислене, на виждане, в което да виждат не само чашата наполовина празна, но и наполовина пълна, за да могат да предадат и това на детето, особено на огъня. Защото, нали, това е нещо пак, което може да му подрежи крилцата, така да се каже. Родителят трябва да позволи на детето да изразява своята енергия и без да се опитва да я контролира прекалено, а детето трябва да приема, че правилата на родителя не са ограничения, а форма на грижа. Тоест, тук земята с идеята да се направи някаква стабилност прави различни графици, прави различни неща, които трябва да се случат. Нали, това е нещо, което много често се използва от земните представители, трябва. Тук пред огъня и водата особено, нали, имаме повече искам, т.е. волята и емоциите. Искам това да се случи. Така че, нали, тук е добре да се осмисли това, ако е, нали, по-добрия вариант за взаимодействие. Земята може наистина да даде много стабилна основа, върху която детето и огън, и вода, съответно да разгърнат своя потенциал, без това да ги потиска. Съответно, водата, водните деца, те имат нужда от емоции, имат нужда от чувствителност, имат нужда от прегръдка, имат нужда някой да ги разбере, да ги слуша. И тук понякога става така, че не усещат винаги тези съответно емоции от страна на земните родители. И това може да остане едно усещане в тях, че не е достатъчно добре обичано. Съответно, тук е добре да имаме предвид начина, по който изразяваме любовта към детето, да го правим по начин, по който то наистина го разбира. Дори не е лошо, дори да го питате. Има такава теория, която хората възприемат и се усещат по различен начин обичани. Това го бях чела в една книжка и много ме докосна, между другото. Казва се Проницателят на Анди Андерсън, ако не се лъжа. Съответно там той ги разграничаваше. Единият тип възприема човека по времето, което отделя за него, другият тип по начина, по който съответно му казва, че го обича, трети тип възприема любовта чрез гушкане, т.е. чрез сензитивен такъв контакт или пък когато някой нещо прави за мен. Тоест, ако отидете на някого и му кажете аз много те обичам, нали, той може да не го усети така, както примерно ако му направите една вкусна вечеря. Или пък от друга страна, нали, вие искате да покажете любовта си към някого, приготвяте му парти, викате му гости и така нататък, но той няма да усети тая любов така, както примерно ако го прегърнете, защото примерно това е неговия начин. И е много хубаво, аз лично в моето семейство, след като така се ги разделих, то беше доста отдавна, направо седнахме да си поговорим и с съпруга и с децата, кой как усеща, че мама го обича, че тати го обича и така нататък. Т.е. да имате някаква индикация под какъв начин, съответно дори чисто логически през ума ви да мине, нали, какви са очакванията и как да доставите тези усещания на детето си и някаква, нали, топлина към него. Родителят трябва да се научи да слуша и разбира емоциите на детето, без да се опитва веднага да поправи всичко, а детето трябва да оцени сигурността и стабилността, които родителят му предоставя. Детето земя, тук имаме пак съответно еднотипно възприятие за света, тук се очаква и съответно детето земя, нали, и приема структура, стабилност, бавно да се случват нещата, бавно и постоянно учат се, тук трябва да се учат заедно на адаптивност и на спонтанност, съответно, нали, да не се получи една прекалено голяма монотонност. Родителите трябва да насърчават детето да бъде по-гъвкаво и отворено към нови преживявания, докато детето може да се възхищава на постоянството и лоялността на родителя. И ако имаме дете въздух, съответно родител земя, тук пак е хубаво нещата да се случват заедно. Конфликтните точки може да са именно това, че въздушното дете, както казахме, обича много разнообразието, много различни неща да прави, сменя си много бързичко темичките,
които го интересуват и вълнуват, и понякога може да не довършва нещата до край, което пък е много важно за родителя, земния родител. Нали, в най-голяма крайност пак да кажем, нали, такова дете може да му изглежда много хвърчащо, постоянно, нали, да лети из облаците, а пък за родителя земя е много важно да има някакъв резултат. И тук съветът, разбира се, е да правите нещата заедно, като идеята тук е да не се ограничава, тъй като има нужда от въздух, има нужда от пространство, има нужда от свобода. Това такъв тип деца не обичат конфликта, много рядко, нали, ще тръгнат да се иначат, прямо както земята, да се тръжкат и да се настояват на своето. Много рядко може да ги видим като огъня, да се изправят директно и да почнат да се карат и да се отстоява своето, или пък като водата да почнат да плачат. Детето въздух, то или ще се замълчи и после ще направи това, което иска, без да каже, и родителят ще стане изключително изненадан от поведението, или ще спазва приличие в къщи, за да играе по свирката на родителя, а после като излезе навънка, съответно двойно ще си направи нещата, които си го е мислило. Съответно тук много често родители са изненадани, когато получават обратна връзка от поведението на децата си навънка, в училище, в детска градина и така нататък, защото то е коренно различно това, което е вкъщи. Или третия вариант е, съответно, децата се научават да послъгват, да стават толкова дипломатични, че нали, да изкривяват истината, само и само да се самосъхранят, да не влизат в конфликти и в крайна сметка да постигнат това, което са искали. И тук едно от основните неща е родителът да се научи да уважава свободата на детето, да си следва своите идеи, и детето съответно трябва да се научи на дисциплина и на някаква структура. Но всичко това може да се случи в баланс. И така. Препоръки към родител земя. Подкрепяйте емоционалната връзка. Практичността е ценна, но не забравяйте да се свързвате с децата си на емоционално ниво, особено тези, когато говорим за вода или въздух. Оставете си място за спонтанност. Дори и на вас да ви е трудно, поставете си го за цел, за да може вие, като го правите, да научите и детето си. Защото не може да говорим нещо, а децата учат от това, което виждат, че ние правим. Дори да казваме, това е правилно да се прави, ако ние самите не го правим, съответно много трудно ще го предадем напред. Гъвкавост и адаптивност, това като цяло е нещо, което е хубаво да се усвои и да се насърчава независимостта. Дори колкото и да ни се иска децата да са си при нас и ние да сме им тяхна опора постоянно и така нататък, истината е, че за да се справят с живота си, те трябва да се научат да бъдат самостоятелни и всъщност родителите сме тези, които трябва да направим в един момент крачката назад, за да им осигурим нужното пространство. Аз мисля, че така ги минахме всичките. Благодаря ви много за времето, което бяхме заедно. Малко го пресрочих, но пък ми подадаха тук сигнал, че нямаме някой след нас. Сега ще погледна тук нещата, които са ни писали. Имаме коментари. Привет, Галина, каква чудна тема. Аз съм въздух понякога под налягане. Случва се, да. Важното е да сме осъзнати кога сме в тези моменти. Как разбираме коя е стихията на детето? Аз съм земна зодия, но по всичко казвам тук личи, че съм повече огън. Малко ме е трудно понякога с търпението на към детето огън. Добре, вода с вода е моята реалност. Благодаря към госта, много полезни. Благодаря, Галя, много неща си обясних с майка си и дъщеря си. Чудесно, много се радвам. Как да разбереме към коя стихия сме? Това, което как разбирам коя е стихията на детето? С наблюдение. Това е най-важното нещо, да наблюдаваме. Тъй като, както казах в началото, когато започнах, има изключително много различни начини, в които може да се ориентира човек в психотипа на дадено дете. Дори ако тръгнем в зодиакалните знаци, може да се види
какъв е превеса в стихията. Също така те са в ранна възраст, в която да се прави каквито и да било въпросници, тестове или каквото и да е. Просто наблюдавайте детето си. То само ще ви покаже. Експериментирайте, изпробвайте вашия подход спрямо него. Пак казвам, детето не е, нали, неговата задача е да развива потенциала, който си носи. Обикновено родителите са тези, които им пречим на това. Нали, говоря в множествено число, тъй като нали, аз съм родител и колкото по-осъзнат е родителя и вижда съответно какъв е потенциал, кои са качествата на детето, толкова повече може да му помогне да ги развие и съответно да бъде себе си. Защото много често в момента има изключително много въркшопи на различни течения, дали психология, дали езотерики, какво ли не. И всичко това, да видим кои сме ние, да се обичаме, да се приемаме и да правиме много, нали, да правиме по-добра връзката със себе си, съответно и с околния свят. Когато родител е осъзнат, съответно и прави това за себе си, детето го вижда. И то също се чувства свободно да прояви, дали било огъня, дали било въздушната си сила и така нататък. Нали, идеята е да научим и да видим къде са и крайностите, за да може да имаме едно балансирано отношение, тъй като когато сме в дисбаланси, самият човек също не се чувства добре. Обикновено това са защитни механизми, които ни помагат съответно да оцелим в някаква ситуация, в която се чувстваме застрашени. Много хубави думи, много благодаря. Сърдечно благодаря за интересната лекция. Много неща се изнига поведението ми като родител, огън и взаимоотношенията ми с двете деца, вода и земя. Точно така, да. И наистина понякога, наблюдавайки това, можем да видим как децата провокират различни неща в нас. Тъй като те са различни, съответно провокират и натискат различни емоционални бутони. В едно примерно ще ни бъде трудно, ще ни бъде по-голямо предизвикателство, с другото дете по друг начин. В следващия момент ще се обърне и каже, да, ама ти към брат ми така се държиш, пък нали, към сестра ми еди си как и така нататък. Всъщност това е, не че те държим родителите различно към децата си, просто децата първо са различни и по различен начин тече обмена на енергия, на идеи и въобще и начина, по който си взаимодействаме. Така че осъзнатостта първо на родителя е първата крачка към това да подобри взаимоотношенията и да изгради наистина една хубава среда, в която могат да си покажат и развиват потенциала, който носят. Добре. Мисля, че нямаме въпроси. Аз много ви благодаря за това, че бяхме заедно тази вечер и успях така да ви дам частичка от моето знание. Надявам се наистина, че така всеки си е взел по нещо. Пожелавам на всички светли празници. Обичайте, бъдете обичани и така, нека да има светлина и любов в живота ви. Всичко хубаво. Благодаря.